Nous sommes les persécutés de tous les temps et de toutes les guerres. Toujours nous fûmes exploités par les tyrans et leurs serfs. Цялото на историята са преброени над 14 000 войни. Във всички от тях мнозина убиват и биват убивани, за да могат малцина да заграбят още повече за себе си. Кога ще приключи това? Каква е логичната позиция на анархизма към войната? Какво правят анархистите на война? След началото на руската инвазия, много анархисти в Украйна се вдигат на оръжие, за да се противопоставят на агресията. Заедно с други анархисти и антифашисти, те формират няколко независими подразделения в рамките на местната отбрана на Украйна. Анархосъпротива публикува на уебсайта си едно интервю с трима анархисти, съответно от Украйна, Беларус и Русия. В първата част на нашето предаване ще ви запознаем с техните позиции и коментарите на Георги Константинов към тях. Бай Георги е един от малкото все още живи анархисти, посветили живота си на каузата на социалната революция. Според него войната трябва да бъде превърната в гражданска война, а гражданската война – социална революция. Защото всяка война, която не води до социална революция, отново води до страдания на потиснатите класи. Повече за това ще обясни следващия запис. Тук само ще цитираме Михаил Бакунин, според когото: истинската, единствено легитимна революция е не тази, която води до политическия триумф на тази или онази партия и личност, а тая, чиято цел е пълното социално освобождение на масите. Такава е нашата единствена цел и всяка друга революция, реформа или трансформация са и абсолютно враждебни, тъй като те могат само да забавят или отклонят нашата революция. Затова всеки между нас, който ще подаде ръка на една друга революция, ще бъде считан за предател спрямо социалната революция. Първият въпрос към воюващите в Украйна анархисти звучи така: защо решихте да вземете оръжие? За някои анархисти може да изглежда странно, че анархистите в Украйна защитават държавата с оръжие в ръка. Как бихте обяснили мотивацията си и защо сте взели оръжие? Купър отговаря: смятам, че ако трябва да обяснявам на човек защо съм взел оръжие срещу онези, които убиват цивилни, деца, жени, бомбардират градове, тогава не искам да вървя с такъв човек, независимо за кого се представя той. Коментарът на Бай Георги е следния. Социално-економическата система в Украйна, която защитаваш с оръжие в ръка, ражда войни. И това е така, откакто съществуват класите и държавите. От 6200 години 14500 войни убиват и разрушават хора и сгради, и това ще продължи, докато класите и държавите съществуват. Затова целта на анархистите е унищожението им. Може би най-важното е, че за първи път от много години насам анархистите формират бойна сила. Победата на украинската армия и държава няма да оставят място за анархистка бойна сила. Това вече може да се види от процесите, които се развиват в украинската държава. Алексей, вече повече от 12 години съм анархист. През цялото това време се борих срещу режима на Путин. Не защитавам държавата, а се боря срещу диктатурата, срещу която се борих през всичките тези години. Смятам, че това е последователно. Но ние не правим избор между чумата и холерата, между диктатурата и демокрацията. И не търсим по-малкото зло. Задачата на анархистите не е унищожението на империализма или диктатурата в Русия, а на държавните институции и превръщането ѝ на държавата в Федерация на свободните комуни. Каква е връзката ви с държавата? Отношенията ни с държавата не са се променили. Въпреки това, ние използваме всяка възможност да защитим украинския народ. Украинският народ умира на фронта и под бомбите и ракетите на Путин, а това, което вие защитавате, са собствените ви потисници и грабители. Трябва да използвате малкото си за сега сили, заедно с руските си другари, за революционното разложение на двете армии, на агресора и на Зеленски, за да ги насочите срещу господстващите класи на Русия и Украина, когато революционната ситуация достигне своя връх. А не да бръщолеете за това, че отношенията ви с вашата държава не са се променили по никакъв начин, след като слугувате и умирате в нейната армия. Какво е отношението на украинската държава към анархистските милиции като цяло? Съществува ли опасност, че когато ситуацията се стабилизира, тя няма да иска да търпи съществуването ви? Колко репресивна е украинската държава като цяло спрямо анархистите? Купър, ще видим след войната. Няма какво да виждаш. На нищо ли не ти е научила цялата история на световното анархистско движение?
Не ти ли е ясно какво ще бъде отношението на държавата към теб, ако не станеш неен чиновник, добропорядъчен гражданин и любящ семянин? Как оценявате хода на войната? Като цяло печелим. При нас всеки, който е взел оръжие, е мотивиран. Ние се бием на наша земя и за нашата земя. Вашата земя принадлежи на властниците на Украина и на украинските земевладелци. Анархистите няма друго отечество или, както казал Бакунин, нашето отечество е световната социална революция. Анархистът от Беларус отговаря така. Изглежда, руското правителство наистина вярва, че украинците чакат освободители от Русия. Но вместо с цветя, те са посрещнати с коктейли Молотов. В началото на почти всяка война, отиващите на заколение под влиянието на оглупяващата пропаганда на медиите, на училищата и на попоите, тръгват с цветя и песни. Въпросът е как ще се върнат, ако тя продължи няколко години, както предсказват някои западни стратези и самият Путин. Защо е важно хората в Европа и Русия да подкрепят Украина? Какво ще означава за тях победата или загубата на Русия? Ето какво отговаря Алексей. В случая с Европа, победата на Русия за Европа ще означава, че диктаторският режим се е доближил до нейните граници, всичко, което поистича от това. За руския народ това би означавало по-нататъчно укрепване на диктатурата, унищожаване на остатъците от права и свободи и намаляване на жизнения стандарт в резултат на санкциите. Победата на Русия трябва да се изключи напълно. За това ще се погрижи доминиращия световен капитал, който има крещяща нужда от руските суровинни пазари. Неговият инструмент е НАТО. Доближаването на социалната революция до европейските граници може да прехвърли искрите на пожара през границите и да открие нова ера в човешката история, особено ако кризата стигне своя максимум и страните на Европа. Тук искам да отбележа, че цялото интервю, заедно с коментарите към него, ще може да намерите на нашия уебсайт. При публикуването на този запис ще се стараем да слагаме връзки към него. В началото ви казахме, че има логична анархистическа позиция за войната. Защо е така, ще кажем във втората част на нашия запис. В нея ще проследим как се е развивала позицията на анархистите в историята и какво сме научили от нея.